През 2010 година настоящият вътрешен министър Радев заедно с Цветан Василев откриха официално единствения по рода си на Балканите цех за утилизация, а сега самият Радев е срещу нас. С тези думи започна пресконференцията синдикалистът Диана Георгиева. Не знам друга страна в света, не познавам друго правителство в света, което води такава, бих казала, дискриминация спрямо народа си, спрямо работещите в трите военни предприятия. Не познавам друго такова правителство, което дели държавното предприятие ВМЗ и частните дружества, които са в системата на ВПК. Няма сигурно на света друго такова. Множество въпроси бяха отправени както към икономическия министър Караниколов, така и към премиера Борисов. Каква част от приходите в държавния бюджет се базират на военната промишленост, които честно си правят отчисленията в хазната на републиката, и каква е частта на оная сива икономика, чийто политически чадър са сложили те? Моля ви, господа управляващи, оставете ни. От кога ние не можем да се гледаме в очите? От кога ние не можем да стоим с вас на една маса? Ако е така, това значи, че вие не милеете за народа си. А народа, това сме ние, част от него. Именно за това е необходимо обединение категорични са синдикалистите и приканиха всички синдикални организации на военни предприятия в страната с краен продукт на всеобщо събрание на 4 октомври. Да уважат това събиране, защото ние сме и членове на синдикатите, но сме и работници. Каня и всички представители на работническа състави там, където няма синдикални организации. Положението в Дунарит е напрегнато. Говори се за запорирани сметки. Това каза в отговор на журналистически въпрос синдикалистът Стоил Георгиев. Една наистина е запорирана. Дали ще има заплати или няма? Дали ще имаме работа и до кога ще имаме работа? Верно ли, че ще излеземе отпуска? Верно ли, че след нова година няма да имаме работа? Просто народа е под напрежение, всяко едно отношение. По този начин има предпоставки за забавяне на производство. Представители на МКО са категорични, че всички предприятия от военно-промишления комплекс на страната трябва да вървят към обединение. Вероника Георгиева коментира проверки, изпълнени не според порученото, завършили с уволнения. При всяка проверка идват служителите на МВР, на КОС, на пожарна безопасност, по частна охранителна дейност с цел, с заповед с нареждане, да се установят нови и нови нарушения. Оспорваме категорично. Никой от нас не е потвърждавал, че има нарушения. Да, оспорваме нещата, наречени нарушения. Защо водещи фирми, като нашата, която прави всичките необходими отчисления в бюджета, която е на светло, нямаме икономически нарушения, към тази фирма има такова отношение, арогантно, бих казала. Всеобщата среща на военни предприятия е планувана за 4 октомври в Дунарит от 11 часа.